Добре дошли в Philips Smart TV. Тук можете да изследвате онлайн света с вашия телевизор. Нашият нов начален екран препоръчва филми и програми, които може да харесате според гледаното от вас напоследък. С любимите си приложения имате достъп до социални медии и сайтове с програми на запис. Тук можете да избирате и подреждате приложения както желаете. А с лентата за търсене ще намирате лесно това, което ви се гледа. Всичко това без да пропускате нищо. В нашия начален екран намирате желаните филми и ги излъчвате поточно от онлайн видеомагазините директно на телевизора. С програми на запис вече може да гледате пропуснатите програми, когато пожелаете. Достъп до всички онлайн услуги като web-видео. Поддържайте връзка с приятелите си чрез Facebook и Twitter. Четете новините онлайн. Дори имате прогноза за времето в региона. Изпитайте изживяването с Philips Smart TV. Създадено с мисъл за вас, то ви дава един нов свят от информация, развлечения и социални мрежи в комфорта на собствения ви дом.